Здравейте, прекрасни! Днес ще ви покажа един много бърз ритуал, който може да правите на всяко едно пълнолуние. Като днес пълнолунието е малко по-специфично и е необходимо да го направите само единствено в часовия диапазон от 23:14 до 23:58, тъй като в 23:59 настъпва лунно затъмнение и тогава не е препоръчително да правите никакви ритуали. Даже при това лунно затъмнение ви съветвам да не излизате дори на терасата си, на двор, ако живеете в къща, имате двор, или където и да е било, просто си останете вкъщи, дръжте даже и прозорците затворени, по възможност. Просто енергетиката на това лунно затъмнение не е особено благоприятна. Това е моя съвет. Иначе за този ритуал може да го правите на всяко едно пълнолуние, 24 часа след настъпване на пълнолунието по принцип. Както казах, сега има изключение заради лунното затъмнение. Това, което ще ви бъде необходимо, е лист, химикал и една свещ. Така, основното е да напишете 6 неща. Аз в момента не съм написала нищо, но да напишете 6 неща, от които искате да се отървете в живота си. По принцип е добре да го правите на всяко едно пълнолуние, докато не се отървете от тези 6 неща. Това може да са всякакви неща. Например, от излишните килограми. И си пишете аз името ви. Искам да премахна от себе си тези излишни килограми. Един път го пишете така в сегашно време, т.е. в бъдеще време, това, което искате, и след това вече отново го пишете в вече случило се. Тоест, аз искам да се отърва от излишните килограми от моето тяло, използвайки името си. Примерно аз, Мария, искам да се отърва от излишните килограми от моето тяло. След това пишете аз, Мария, благодаря за това, че се отървах от излишните килограми от моето тяло. И така за всичките неща, които искате да постигнете. 6 на брой максимум. По принцип е хубаво да са 6. Дори да е нещо минимално, като например аз, Мария, искам да престана да пуша, да спра да пуша, и след това аз, Мария, благодаря за това, че спрях да пуша. Тези неща ги пишете по този начин. Може да е от конфликти в семейството, вреден навик, като например да ставате късно или пък да си лягате късно. Всичко, което ви дойде на акъла. Не е необходимо да са някакви грандиозни неща. Неща, които просто искате да не присъстват във вашия живот. Може дори и за хора, но без да назовавате имена. Аз, Мария, искам да премахна всички негативни хора от моя живот. И след това аз, Мария, благодаря, че премахнах всички негативни хора от моя живот. Тук начинът, по който аз ги написах, разстоянието не е особено голямо да се напишат тези неща, но вие ще си ги пишете едно по едно. След което взимате листа, тук отдолу пишете благодаря, благодаря, благодаря 3 пъти и отивате в банята. Сега няма как да ви покажа, тъй като нищо и не съм написала и не е хубаво този ритуал да се прави на празно. Отивате в банята с свещта, която сте си приготвили. Тази свещ трябва да гори, докато пишете ритуалчето си, т.е. нещата, които искате да премахнете от живота си. Отивате в банята и където ви е удобно, изгаряте листа с думите аз, името, примерно Мария, изгарям всичко това от моя живот и приемам новото в моя живот. Благодаря, благодаря. Така както огъня гори, така всичко негативно и това, което не искам, се маха от моя живот. С ето такива думи, като трябва да подчертаете, че изгарят от вашия живот и се махат. И накрая отново 3 пъти винаги казвате благодаря.
Благодаря, приветствам светлината в моя живот, тъй като огъня е и светлина. Той пречиства. Една от основните функции на огъня е пречистването. Затова, примерно, домове, които са горели, нали, останало нещо от тях, се смятат за пречистени и премахната цялата негативна енергия, дори духове и така нататък. Всичко негативно се маха чрез огъня. Той не все едно, той освещава буквално огъня. Това е целият ритуал, той е много бърз, може да го правите на всяко пълнолуние, докато не се отървете от нещата, които искате да се отървете, като ако се отървете от едно, продължавайте да си го пишете, докато не изпълните целия си списък. Не дейте да го заменяте. Така както си ги формирате в началото, карайте ги така, докато не премахнете всичките 6. Надявам се ритуала да ви е харесал, да ви даде полза и ви желая всичко най-добро и до скоро!